Гайс, сега ще играем Roblox или Баба Гранушка. Айде Гранушка. Там съм я махнала от играта, защото ме дразни. Не е тук. Чакайте да ви преместя тук. Айде ставам по-бързо, бе. Грани няма. Leave this house. Aqui. Ще я лепна. Брц. Яко. Добре. Убе, как се заврях. Бум! Айде, махай са пътеки. С Линандрин да не при мен, че е гръмна един. Има бук. Юпи. И на Слинандруна тъпото иначе. Лабубото на Слинандрина. Че ме взема една тъпа книга с заклинания, за да може да омагьосаме майката на Баба Гранушка. Хайде отиваме да я омагьосаме. Цъкаме това копченце и кой се показва за това. Вижте паеците. Това е... Тук е някаква барлога ли каква е. Тък ще отивам към барлогата, докато си изплюе тъпия ключ. Ляга като умряла. Преуча горе, защото горе сега никой не мога да нападни. Защото... Магнез. Какво е това? Ки. Рей пише, ама е ки. Нали ключ? Какво е това, бе? Тъпото на Гранушка. Тук няма нищо. Още една частица. Яко. Поне Баба Гранушка става. Гиника има ли? Яко. Бързо. Това, бе. Да, баба ми нека учим какво има при тази магиосна птица. Отивам при щата. Омага, не. Не. Не мога. Какво беше това? Томичок не беше там.
Аз го бях оставила другаде. По едно време това от бетон на подскокна сякаш. Омага, не.